наши гости на урока ни за бъдни вечер. Ние, както знаете, сме много щастливи, че си имаме тази специална зала, наречена Миналото, в която можем по-автентично да представяме най-различни български обичаи и традиции. И днес с първокласниците искаме да представим какво се прави на бъдни вечер. И понеже сме в миналото, нека да се пренесем назад в миналото, да си представим, че сме в една стара хубава българска къща. Цялото семейство се е събрало около празничната трапеза, която по традиция е сложена на земята върху слама. В огъня гори бъдника и всички са притихнали в очакване на Рождество. А какво точно се прави на бъдни вечер, ще ни разкажат първокласниците. Деянка. Бъдни вечер на 24 декември, деня преди Рождество Христово. Обичая бъдни вечер е свързан с очакваното раждане на Исус Христос. Неговите родители Мария и Йосиф отивали към Иерусалим, но по пътя се подслонили в една пещера край градчето Витлеем. Пастири прибирали там стадата си, Мария родила сина си, повила го и го положила в яслите. Оттам идва обичай на бъдни вечер да се постила слама, да се нарежда празничната трапеза и се сяда на земята. На празничната трапеза трябва да има само постни ястия и те да са нечетен брой. 7, 9 или 11. На масата се слагат сърми, чушки с боб, орехи, варено жито, ушав, чесън, мед, плодове и вино. Най-важен е обредният хляб, който трябва да е украсен с кръстове, кръгове или други символи, свързани с бита на хората. Обредният хляб се нарича боговица, божичняк, богородичен вечерник. В него се поставят късметчета за здраве, пара, дрянова клечка, а и също бобче, сламка, копче. Трапезата се прекъдява с тамян върху боговичата. Има чаша вино и запалена свещ. Прочита се молитвата. Отче наш, разчупва се от обрения хляб. Първото парче е за майката на Исус, а второто е за къщата. Останалите са за всеки член от семейството. Първото е за най-възрастния. Трапезата не се дига до сутринта. Това е символ на очаквания гост. В огъня през цялата нощ трябва да гори дъбово или крушово дърво, наречено бъдник. Бъдни вечер събира около трапезата цялото семейство и дава на хората надежда за здраве и благоденствие. Обичаят бъдни вечер в някои райони е наричан Суха Коледа, Малка Коледа, Мали Божич. На този ден християните се подготвят духовно чрез пост, изповед и молитва, достойно да посрещнат раждането на Исус Христос. Подготвянето за бъдни вечер започва няколко седмици по-рано. Коледарски групи от млади момчета и мъже се събират в пристанене, за да учат коледарски песни и богословии, които са за работните мъже, за хубостта на девойките и за сплотеното семейство. Много сме пътували, тъмни нощи пребродили и сме дошли в този дом да му пеем за здраве берекет. Кажете, дружина да бъде? Да бъде! Много здраве Бог ви прати, живот и домове палати. Кажете, дружина да бъде? Да бъде! Колкото здраве по гората, толкова звезди на небесата. Кажете, дружина да бъде? Да бъде! Колкото растенца по гората, толкова агънца по стадата. Кажете, дружина да бъде? Да бъде! Колкото звездици в небесата, толкова усмивки на децата. Кажете, дружина да бъде? Да бъде! Коладе, ладе, коладе,
наближава, баба Фито брашен се пресява, челме си питка боговица, сложи в нея сребърна парица, нажерава питката опече и на млада бога я обрече. Чудна звезда грее, на дърво елхово, утре е дечича Рождество Христово. Златен път се ниже през гори долини, пътя, който свети хиляди години. Селското клепало утре ще удари, рано да посрещнем млади коледари. Днес от всеки поглед блика, радост свето и велика. Чудна песен е запяла, вред земята повеляла. А във всяка къща мило свети мъничко кандил, сякаш пламъка му ален от везата е запален. Нашата обичко опасва, никога да не угасва, както вечните зори, златен пламък да гори. Та в студ бури бесни, да живеем пак с песни, всеки ден ще иде нов, да го срещаме с любов. Искам да благодаря на всички вас, че се погрижихте днес да си имаме една истинска трапеза за бъдни вечер, да не е само на думи, а децата да усетят наистина атмосферата на този празник, който вярвам, че във всеки български дом се празнува. И много се радвам, че вие сте съпричастни към нашето желание да съхраняваме и да продължаваме българските традиции. И сега, преди да пристъпим към най-важната част, разчупването на питката с късмети, може би господин Халембаков, ако иска нещо да каже, да му дадем думата. И след това ще си пристъпим към другия ритуал. Аз това, което искам да кажа, всъщност едно голямо благодаря за това, че не направихте несъпричастни. И така го направихте, че вие направо сте за телевизията да покажете на всички хора в България как едно време са празнували хората тези хубави зимни празници. Наистина, деца, наистина благодаря от мое име и благодаря на вашите учители, че са се справили и най-вече на вас, че успяхте по такъв непринуден начин да ни покажете какво и как трябва да правим, за да продължават тези традиции. Искам да благодаря и на вашите родители, че уважиха нашия празник и се надявам, когато гледаме снимките до вечера вкъщи и се радваме, това нещо да си го повтаряме винаги, когато наближават тези хубави български празници. Благодаря ви още веднъж, благодаря и на вас, уважаеми родители, и да си хапнете сладко-сладко. Аз сега ще попитам от родителите дали има някой, който желая да каже молитвата Отче наш, защото децата ни припомниха, че това е един християнски празник, свързан с това, което всички очакваме, раждането на Исус Христос. И е хубаво да кажем и една молитва за здраве, за благоденствие и мир и любов във всяко едно семейство. Има ли някой желаещ или аз да се заема с тази задача? Добре, аз ще се включа тогава. Деца, ще ми направите ли място? Ще използвам
имаме си много неща. Тук ще използвам тази питка. Разбира се, че и другите ще ги разчупим. Тази питка, която ни е приготвена с идеята да видим как някога са украсявали хляба, наречен как беше? Боговица. Богородичен, точно така. Виждаме тук слънце, дом, житен клас и грозде, което е символ на берекет, на здраве, на късмет за всяко едно семейство. В тази питка, разбира се, че има късмети. Най-важен е кой късмет? Кой късмет? Парата, разбира се, която означава, че този, който вземе паричката, ще бъде честит и късметлия през цялата година. Разбира се, че всеки, който си вземе парченце от питката, ще бъде здрав, защото това е смисъла на разчупването на питката и не бива да има сърдити, ако някой не получи късметче вътре. Затова се казва късмет, на кой каквото му се падне. Където има бобче, сламка, копче, значи има съответните късмети за храната, за облеклото, за дома и така нататък. А където нищо не се падне, нека да се падне здравето на всички. Така. И сега какво беше? Казваме молитвата. Отче наш. Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Насъщния ни хляб дай ни днес и прости нам дълговете ни, както и ние прощаваме на длъжниците си. И не въведи нас в изкушение, но избави ни от лукавия, защото Твоя е силата и славата и царството в името на Отца и Сина и Светия Дух, сега и завинаги, во веки веков. Амин. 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 Така. И хайде сега, какво беше първото парче? Хайде, Вили, подскажи пак. Първото парче за кого беше? За майката на Исус, Света Богородица. Може ли господина да ми подаде салфетка, защото на всеки трябва да остави до парченце на салфетка. Аз влизам в ролята на домакиня, така че аз ще я разчупя питката. Първото парченце оставяме за Света Богородица да ни закриле и пази всички. Ето и го оставяме. Остави го някъде. А второто за кого беше? За дома. Ами кой е нашия дом тук на всички? Училището, разбира се. Хайде, нека да сме здрави всички тук в училище, да се разбираме, да има само хубави поводи да се събираме. Добре, и сега започваме според възрастта. Нали така? Ами, уважаеми родители, ние тук ще си включим само нашето училищно семейство. Вие ще си направите този ритуал в къщи. Вярвам, че ще е така. Така че аз ще раздам на нашето семейство, а после ще дам, има достатъчно и на вас да се почерпите, разбира се. За нашия директор да оставим, той има малък ангажимент и нямаше как да остане. Ето за него ще дадем после, защото той е по-възрастен. И после, кой да по възраст? После май съм аз, а? Да. Добре. И господина. Аз съм по-възрастна от господина. Така, айде и за господина, разбира се, че и за господина, как без него? Добре, идваме сега и до вас. И сега обаче да се сетим нещо. От вас има няколко деца, които са малко по-малки от други. Трябва да вдигнат ръка. Кои са 6 годишните тук? 6 годишните. Даянка, Ачо, Емето и Николче. Ами вие ще изчакате малко, за да спазим наистина традицията както си трябва и наистина да бъдем здрави. Айде сега. Господине, може ли през това време да ни пусте една хубава народна музика, защото къде има празник без музика, нали? Да си създадем едно хубаво празнично настроение. Аз вярвам, че вие вкъщи ще повторите този ритуал. Още малко го увеличи, за да се чува една хубава музика. Точно така. Ние после може да си поиграем и конце, нали? И да гледаме филмче. Така. Айде сега действаме много бързо и всеки да си провери за късметче, като дойде до него парченце. Докъде стигнах? Айде, Доради. Бърза съм. Бърза съм. Така, Николче, ти трябваше да изчакаш, миличка, ама хайде нищо. Да е здраве. Давай.
Давай, защото така са ми се подредили. Айде. Айде на моята помощница, с която днес сме се облегли еднакво. Търсете късмечета да не си изяде някой късмета. Няма да видим. Ами хайде да видим какво са ни донесли вашите родители, да повторим какво се слагаше на трапезата. Пепи, ще ни припомниш ли какво се слагаше? Сърми, които задължително са постни, нали така? Тиквеник, тук няколко тиквеника имаме. Така, имаме си гевречета, имаме си плодове, орехи, чесън, вино, мед и един голям гювеч с боб, който после ще изядете в столовата, защото тук нямаме чиники. Добре. Колко останаха още? Даваме. Докъде стигна? Момчета, ние сме кавалери, така че не така, точно така. Ами ще дойде и при тебе късмета. Ето го. А какво е? Отвори да видим, не знам какво е. Той е завито. Докъде стигнахме? Така. Още има ли да дава? Ето господина носи за вас. Айде да видим къде са късмечетата. Открихте ли? Вие май сте ги изяли. Там има един късмет май. Ама няма да сме разочаровани, защото... Здравето е по-важно. Точно така аз ви казах, че който няма нищо, има здраве. Ими не знам какво има в това лише нещо изпаднало сигурно. Така, ние с децата ще си останем още мъничко тук, за да си уважим тази прекрасна трапеза. Ако някой от вас иска нещо да ни каже по повод предстоящите празници или да поздрави децата, може да го направи днес. А ние ви благодарим от сърце за това, че станахте съпричастни на ритуала, който направихме, и пожелавам на всички здраве, мир, любов, късмет и благополучие за всяко семейство. Благодарим ви, че ни уважихте днес. Ние ще си продължим празника с децата. Ако искате, може да се снимате с тях, да останете да си направите снимки.